Могват шофьорите с купени книжки. След арестите в ДАИ, държавата се закани да отнеме всички книжки, които са взети с рушвет. И още по-горещата тема, имало ли е политически чадър над корупционните схеми? Георги Георгиев търси отговорите. Слушаме те, Георги. Добър вечер, Ники. Държавата започва спешни проверки на всички шофьорски книжки и лицензии за превоз за извършване на транспортна дейност, за които има съмнение, че са получавани след взимане на подкуп. На спешна среща с полицията и прокуратурата премиерът Бойко Борисов пък поиска и конкретни мерки срещу корупцията в автомобилна администрация и в системата въобще. За пръв път проговаря и авторът на сигналите до институциите и сигнали, които очевидно са останали без значение за ръководството на ДАИ. От края на миналата година до сега шефът на ДАИ София Кънчо Димитров изпратил до ръководството на автомобилната агенция множество сигнали за нарушения. Обикновено резултатите са такива, че ръководството спря да разговаря директно с мене. А след сигналите или случаят се потулвал, или нарушителите оставали ненаказани. Означава ли това, че вероятно имало и покровителство на тези хора в рамките на автомобилна администрация? Навежда се на такава мисъл. На такава мисъл навеждат и конкретните случаи, описани в сигналите. Първо, по време на шофьорски изпит, квесторите хващат двама преписвачи. За нарушението е докладвано лично на шефа на ДАИ. Работите не бяха анулирани, изпитите им бяха зачетени. Това буди съмнение, че хората по нечестен начин са изкарали изпитите. Второ, фиктивни технически прегледи на превозни средства, които дори не присъствали по време на проверката. Лицензът на пункта обаче не бил отнет. Къде са били превозните средства? Мисля, че не са били на територията на пункта. А къде са били? Мисля, че доколкото имам така в паметта, мисля, че са били някъде на път. Извън България? Мисля, че да. Трето, столичен инспектор поискал 2000 лева, за да си затвори очите за 4 нарушения на транспортна фирма. Лично управителът на компанията превозвач сигнализира до Димитров за подкупа, а той на свой ред до Цветелин Цветанов. Служителят е наказан с забележка. И още, даджи били командировани на места, където минават много от превозвачите, като Капитан Андреево, Лесово и Дунав мост. В един от тези случаи инспекторът е премазан от тир на пътя. В този момент, когато е станал този инцидент, по график е трябвало да бъде на друго место. Най-вероятно графиците не се спазвали, защото инспекторите трябвало да осребрят престоя си на пътя. Неофициално се знае, че всеки от тях трябва да заработи поне по 50 евро на ден. Пари, които отивали към шефа на ДАИ. Що се отнася до политическия чадър? Така зададохте въпроса. До настоящия момент такива действия или такива данни не са установени. Корупцията обаче и убива. Не трябва ние, хората, които си плащаме, да ни научат срещу нас да карат хора, които всъщност карат безразсъдно, които са си платили книжките. Хора, които уреждат това, са по-скоро хора, които не мислят и за себе си, и за собствените си деца. Само през миналата година са станали над 7000 тежки катастрофи, а всяка седмица катаджиите хващат около 600 шофьори без книжки. След скандалните разкрития, транспортният министър Ивайло Московски уволни шефа на ДАИ Цветелин Цветанов, а утре се очаква съдът да реши дали той да остане за постоянно в ареста. Временно агенцията ще оглави Красимир Калайджиев. Георги, благодарим за информацията.